Доброто никога не идва само. Вярваме, че е заразно и ако застанем до него и му подадем ръка, то ще остане. Точно тази протегната ръка за помощ и подкрепа намират родителите, прекрачили прага на общностния център за деца и семейства във Варна. Всичките тези потребители, които са минали през нашия център, сме си ги издирвали сами. Нито едно от децата не е насочено от отдел за крила на децата. Има деца, на които наистина сме помогнали да останат в семейството си. Работим с малки бебета, помагаме в грижите на родителите, за да станат по-уверени и по-самостоятелни. Ако те не променят нещо в семейството, проблема няма как да бъде решен. Много често срещам деца вперли поглед в телефон, таблет, а това за тях наистина не е добре. На детската площадка се вижда положителен ефект. Вече отива да играе при децата, започва да рисува с тебешири около тях, което допреди това го нямаше. А грижата за децата и родителите в нужда много често започва още преди самото раждане и продължава с месеци. Днес мобилният екип на общностния център тръгна към дома на Християна. В момента сме в семейството на Калоян и Никола, две хубави близначета момченца, които вчера направиха 5 месеца календарни. Но понеже са недоносени, родиха се месец и половина по-рано, коригираната възраст е 3 месеца и половина. Ти вече следиш, виждаш всичко, нали? Да, така е, така е, така е. Ела насам, да? Любопитко, я да видим сега къде е Никола. Никола, къде е? Ами кой ще ми даде усмивка? Една усмивка ще ми даде ли? Иначе единични такива срички, нали, гукат. Чудесно, да. И тъй като Калоян е роден 1,5 кг, грижата за развитието му трябва да е малко по-специална. Затова социалният работник показва на Християна как бебето ще може по-бързо и лесно да опознае заобикалящия го свят. Да го накланяш леко напред, с твоята ръка придържаш и той... Ето го, много хубаво следи. Леко погалваш с играчката ръката, за да може да поиска да хване. След изписването, така, беше шок. Две бебенца вкъщи, нали, не знам как се сменят памперси, не знам как се хранят. Аз имам огромно желание да кърмя. Съответно показаха ми как се кърми, как да ги слагам правилно на гърда. Освен на Християна, социалните работници от Общностния център за деца и семейства са помогнали още на над 2000 нуждаещи се. Първоначално центърът е създаден за период 2014-2015 година със средства от Световната банка. След приключване на проекта, за да продължи тази грижа през 2016 година, Община Варна подписва договор с Министерството на труда и социалната политика по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Така започва работата по сегашния проект в подкрепа на уязвими групи и семейства. В момента сме в процес на удължаване на срока на проекта до 30 юни 2023 година, като с това удължаване средствата ще надхвърлят 1 милион и 600 хиляди лева. Индикатора за изпълнение на проекта са 1500 деца. Ние към момента сме ги надвишили, над 2000 деца са минали през центъра и продължаваме да работим с тях. Основната цел на проекта е превенция на социалното изключване чрез интегрирани социални услуги. Така в центъра вече 6-та година работят по приоритетите. Намаляване на бедността сред децата, подкрепа на ранното детско развитие, ограничаване на бедността между поколенията, формиране на родителски умения. Моите притеснения при първото идване на Тело бяха, че той не може да се социализира на детската площадка, не играеше с другите деца, по-самичък стоеше, по-отделен, играеше с играчки, взима ги от тях, но не иска директно да си играе с тях. С
съпътстващата услуга семейен център, който посещава Тело, е за деца от 0 до 3 години, където там изграждат своите умения за общуване с връстници, социални контакти, по-нататъчен старт и успешно реализиране в ясла и детска градина, тъй като дава добър резултат. Нашите услуги са напълно безплатни и се предоставят на родители, които са безработни, самотни, а и не само. Специалистите, които работят в семейен център и в семейно консултиране, са педиатър, това е нашата доктор Богданова, акушер, социален работник, медиатори и психолог. Тук има две гуми по средата. Какво трябва да има, миличак? Да, браво на момчето. Още една част от гумите, само че как? Ето така да ги обърнем, за да се получи. Това дете постъпи при нас с липса на говор, за да можем да предизвикаме да започване на говор, трябва да подобрим мисленето и съответно тук използваме различни асоциации, които може да направи, за да през мисленето да можем да провокираме и реч. Аз като психолог работя в две услуги в центъра. Едната е... И ти ли работиш? Ранна интервенция на уврежданията. Тук обикновено родителите се обръщат в тази услуга с проблем с говора. Ние работим с деца от 0 до 7 години, като обикновено около 3 годишна възраст родителите забелязват, че децата не говорят. При всички случаи терапията помага, която предлагаме и съответно се повлиява. Обикновено, когато става дума за дете с увреждане, поведенчески са нещата, върху които се работи и те се подобряват. Консултациите за бременни също са част от грижата в центъра. Димитричка идва за преглед за раждане на второто си дете. Дрешки имаш ли готови? Да, за сега имам дрешки. Какво се очаква да бъде бебенцето? Момченце. Момченце. Добре. Ай сега да измерим кръвното. Ако нещо ти притеснява, знаеш, че сме на разположение. Да, знам. Нормално е кръвното. 120 на 80. Значи всичко е добре за сега. Според Антуанета Иванова, подкрепата на бъдещите майки е изключително важно, за да остане детето в биологичното семейство. С бременните имаме дейност по консултация. Освен, че с нашата акушерка и педиатъра ги подготвяме как да посрещнат нуждите на бебето, когато се появи. Така и с дарители работим и по подкрепа, когато имат нужда от някакви материални помощи. Но по-важното е, че те са свикнали, че нашия център е място, където могат да дойдат, когато имат нужда, да получат помощ, да получат информация, включително и за документация, която е свързана с правата им и за здравната грижа, на която имат право в болниците и и по време на раждането, и след раждането. Стиляна Стоянова е майка на близнаци и знае, че има на кого да разчита. Вече имам наблюдение върху голямата си дъщеря, която е в градината и преди време се наложи да се адаптира точно в този център. Тя не беше се отделяла от мен и ми беше трудно дори при баба и да я оставя. Но много бързо свикна тук и много бързо видях ползата от това социализиране. Затова сега с моите близнаци много по-рано се пристраших да ги оставя на професионалните грижи на целия екип на този център. И съм изключително доволна, защото от първия ден знаете колко емоционално една майка приема раздялата със своето дете, било то за час. Очаквах те да са нервни, да са дори да разплакани, но нищо подобно не се случи. И продължавам с смели крачки да се възползвам от тази услуга.
тук помагат и на много деца с логопедични проблеми, а заедно с това получават и специална подкрепа. Ице, хайде да си направим маймунката сега. Да. Готов ли си? Да. Хайде да видим какво прави първата маймунка. Хубаво искам. Браво! Хубаво надолу езичето. Давай, дърпай. Браво на теб! Хайде сега броя до 5. 5 пъти. 1. Прибираме. 2. Прибираме. За съжаление, в тези времена все повече има нужда от логопеди. Децата доста така се затрудняват в комуникацията, в богатството на речника. Когато дойдат при нас родители, едно от първите неща, които им казваме и ги съветваме, това е, ако не да спрат електронните устройства, да ги намалят на минимум. Тоест да се превърне в награда, а не в ежедневие, защото копчването в това електронно устройство губи желанието на детето за комуникация, дори и с родители. В центъра, освен деца с говорни затруднения, помощ и подкрепа получават и такива от аутистичния спектър с двигателни и сензорни нарушения. Та-да! Браво! Хайде сега с лявата хвани лявата ръка и започни спиралата отвън. Отвън започваме. С двете ръце едновременно. Хайде, давай. Браво! Хайде наобратно. Движи и двете ръце едновременно. Работи се около по 30 минути, като с всяко дете се работи индивидуално. Понякога работиме с логопед заедно, понеже в някои случаи двигателните занимания са подходящи при децата и с логопедични нарушения. Тъй като стимулирането на някои двигателни умения стимулират и други, примерно, речеви. Най-вече финна моторика, тя е свързана с речта. Когато се стимулира и работи на това, децата по-бързо започват да говорят, когато ги стимулираме финните моторики. С СИД-то работим може би от 2 години и половина. Тя имаше някои двигателни нарушения с походката, малко по-отпусната и някои също сензорни нарушения. Обикновено ние правим неща, които са свързани с координация, равновесие, с ловкост. Семейното консултиране на бъдещи и настоящи родители е помогнало на 622 деца. А в момента в центъра се работи активно с 85, а през услугата за индивидуална педагогическа подкрепа са преминали 85 деца. Тази подкрепа е насочена изцяло за деца с увреждания. Специален педагог подкрепя и създава умения на децата за справяне в бъдещия образователен процес. Услугата се извършва и мобилно, защото голяма част от нашите потребители са и в различните ромски махали. След 2 години прекъсване, сега след отпадане на COVID-мерките, в центъра възстановяват услугата за оказване на здравна и детска консултация. Тази помощ е изцяло мобилна. Насочена е към децата до 7 годишна възраст и на място отиват педиатър, стоматолог и медицинска сестра. 120 деца са подпомогнати по услугата «Равен старт в училище». Съпътстваща услуга към всички останали е почасова грижа за най-малките в семейния център за деца от 0 до 3 годишна възраст.